Слава за бъденимето ти, Господи, благодарим и ти, че ни подаряваш и днешния ден. Благодарим и ти, че ни събираш тази вечер на молитвено събрание. Молим и ти, прости ни, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно. Амин. Сили ни давай ние да прощаваме на всички наши длъжници. Господи, бъди в това събрание и помилвай хората, които ще дойдат с различни нужди и проблеми. Повечето са с проблеми за здравето. Ти си ни подарил това здраве, ние обаче не го пазиме и поради тая причина често изпадаме в такива състояния. Но слава да бъде нивито ти, че ти имаш мощна сила за изцерение, дал си тая сила на църквата. И чрез Святия Дух изцеряваш всички болести, всички напасти, всички немощи. И затова те молим и сега, тук присъстващите, да ни посетиш със силата си, Душе Святи, от тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И да ни изцериш от всяка немощ и от всяка болест. Слава да бъде на името ти, придружавай ни от това събрание, Душе Святи, и ти ръководи това събрание. Молим и ти за нашите близки и за тия хора, които ще ги представим пред Тебе за изцерение. Господи, погледни милостиво към тия човеци и каквото са се отклонили от наляво или надясно, помогли им да се върнат в живота и цери ги, разреши проблемите им. Други са за работа, трети са за женитба, трети са четвърти за други проблеми. Молим и ти, всичките тия нужди, които ние ще представяме пред Твоя небесен престол, разгледай ги и издай заповед за разрешаване на проблемите ни. Молим те, Господи, за войната в Украина, спри това безумие, не допускай да премине тая война и в България, опази границите и небето на България, изпрати Твоите ангели да пазят небето и земята на България от война. Разуми нашите управници да внимават какво говорят, да не се изхвърлят, да не създават предпоставки с никакви претенции, но да се смиряват и те пред Тебе, за да може да преживеем тих и спокоен живот. Моля Ти, благослови свещениците, пастирите, митрополитите, патриарха български, патриарсите, другите народи, папата и всички други Твои служители, католици, православни, протестанти, ръководители, моля Те, Господи, да настане мир между християните, отстранявай и изобличавай всяка гордост, всяка препирна между християните, всяка омраза между християните, която сме абсолютно сигурни, че не Ти е угодно. По това ще ви познаят, че се мои ученици, ако имате любов помежду си, и затова те молим и научи ни да обичаме всички Твои люди, православни, католици, протестанти, които изповядват вярата си в триединния Бог. Слава да бъде на името Ти. Моля Те, Душе Святи, ръководи това събрание. Бъди между нас и с нас. Дай ни благодат за говорене, благодат за молитва, благодат за хваление. Бъди с нас и в нас, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за нашите родственици, за нашите сънародници, които са пръснати по лицето на целия свят. Там, където са, те са странници в чужди страни и затова Те молим и да ги пазиш и да им помагаш. Молим Те за брат Стефан в Германия и дъщеричката му Стефани, която е на година и половина, много я боли стомахчето, лекарите не могат да помогнат. Ние Те молим, Господи, да откриеш причината и това детенце да бъде изцерено. Помилвай баща му, майка му и целия му дом. Помилвай това момиченце, Господи Стефани. Смили се над него. Ако има наследствена обремененост от сечия между от родители и прародители, ако изговорили клетви или прокоби към това дете, унищожи ги, Господи, и избави това дете от това зло и от тези болки. Молим Те за всички други наши брати и сестри, пръснати по целия свят, където и да са в Америка, Германия, Чехия, Русия, Украина,
Бъди с тях, пази ги от всяко зло и помага им слава, чест и поклон на името Ти. Амин! Значи, като се помоли за нас, за здраве и за сила, дойде благодат. Да. Затова, брат Стефан, не беше много ясно, обаче виждам една, нали знаеш кой е палитра художника и изчепка един художник с една натигана шапка да. Пред едно плотно, ама рисува нещо от типа на тия цапаниците. А така като че ли, не като че ли, пак виждам Господ Исус Христос, както го рисуват, нали, с една бяла роба, така стали отстрани и чака. Това виждам за вас. А той рисува нещо друго. Не знам, но... Еми, може би се отклонява нещо, може би... Рисува от тия, как ли наричах едно времето, абстрактни картини, дато само художника си знае какво... Да, какво означава. Ебе, такива цапаници. Модерно, модерно. Да. Когато присъства, когато се моли да присъства Бог на събранието, да? Виждам един голям кораб, огромен. И целият състав на кораба е строен на палубата и един от моряците свири с фанфари, с някаква свирка, дава някакъв сигнал. За този Стефан и дъщеря му, изповед на родителите по мирния договор и после видях една костенурка. Изповед на родителите. Добре. А и управниците. Да пазят националните интереси. Да внимават и да пазят националните интереси на България. Ако има страх от Бога, ще ги пазят. Господ им дава мъдрост и разбиране и знание. 12-ти номер. Четка, знаеш ли? Им че го нема да дава толкова. Yeah.
34. Широка път е към смъртта. Пред него хиляди вървя, а там показва мъдростта. Последний славен день.
8 глава от Евангелието, поред евангелист Марко, глава номер 8. В ония дни, когато се беше събрал твърде много народ и нямаше що да ядат, Исус повика учениците и им рече: «Жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мен и няма какво да ядат. А ако ги разпусна гладни по домовете, ще им прималея по пътя, защото някои от тях са дошли отдалеч». Учениците му отговориха: «Отде може човек да насити тия люди с хляб тука в пустинята? И ти питаш колко хляба имате?» И ги попита колко хляба имате, а те отговориха: 7. Тогава заповяда на народа да насяда на земята и като взе 7 хляба и възблагодари, разчупи и даде на учениците си да наслагат, и те наслагаха пред народа. Имаха и малко рибки, като благослови, той заповяда да наслагат и тях. И ядоха, и се наситиха, и дигнаха останалите къша и 7 кошти. А оние, които ядоха, бяха около 4000, и ги разпусна, и веднага влезе в кораба с учениците си и пристигна пределите Далманутски. И излязоха фарисеите и почнаха да се препират с него, изкушавайки го, искаха му личба от небето, а той въздъхна дълбоко и рече: «За какво той род иска личба? Истина ви казвам, няма да се даде личба на той род». И като ги остави, пак влезе в кораба и мина на отпъдната страна. При това учениците му бяха забравили да вземат хляб и нямаха със себе си в кораба освен един хляб. А той им заповяда и рече: «Внимавайте, пазете се от къса фарисейски и от къса Иродов». И размишляваха помежду си, думайки: това ще даде, задето нямаме хляб. А Исус, като узна, каза им: «Какво размишлявате, задето нямате хляб? Още ли не разбирате и не разумявате? Още ли е каменено сърцето ви? Очи имате, не виждате ли? Уши имате, не чувате ли? И не помните ли? Когато разчупих 5 хляба за 5000 души, колко пълни къша и дигнахте?» Казват му: 12. А когато 7 хляба за 4000, колко кошници дигнате от останалите къша? И те отговориха: 7. И рече им: «Как не разбирате?» След това дохожда в Вицаида и довеждат при него един сляп и молят го да се докосне до него. Като хвана слепия за ръка, изведе го вън от селото и като плюна на очите му, сложи върху му ръка и го попита: «Виждаш ли нещо?» Той като погледна нагоре, каза: «Виждам човеци да минават като дървета». После пак сложи ръце на очите му и го накара да погледне. И върна се зрението му и виждаше всичко ясно. И го изпрати дома му, като рече: «Нито се отбивай в селото, нито пък разказвай някому там за това». И излезе Исус с ученици по селата на Кесария Филипова. По пътя питаше учениците и им казваше: «За кого ме мислят човеците?» Те отговориха: «Едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, други пък за едного от пророците». Той им каза: «А вие за кого ме мислите?» Петър му отговори, че: «Ти си Христос». И запрети им да говорят за него комуто и да било. И начена да ги учи, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отвърден от старейте първосвещеници, дихниците, и да бъде убит и на третия ден да възкръсне. И говореше за това открито. Но Петър, като го взе на страна, захвана да му възразява. А той като се обърна и погледна учениците си, гълча Петър, и рече: «Махни се от мене, Сатана, защото мислиш не за това, що е Божие, а за що е човеческо». И като повика народа с учениците си, рече: «Който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото който се срами от мене и от думите ми в този прелюбоден и грешен род, и син човечески ще се срами от него,
кога дойде во славата на Отца си со светите ангели. Амин. Така може да седнете. Наскоро говорихме за нахранването с пет хляба и пелеви. Тук отново имаме повторно чудо с преумножаването на хляба. Исус казва, че му е жално за народа, защото някои се дошли отдалече, времето е напреднало и три дни стоят тук при мене и няма какво да ядат. И така отново ги нахрани с, тук бяха вече нека 4000, там бяха 5000 и ги насити с хляб и риба в пустиня. Тук са 7 хляба и малко рибки. И хората ядоха и се наситиха и му остана и каша и хляб и събраха 7 кошници. И веднага заповяда на ученици да се качат в кораба и да отидат в пределите Далманутски. Това са пределите, това е до град Магдал, където е Мария Магдалина, но също околностите около Магдал се наричат и по този начин. И като се качаха на кораба, бързо пристигнаха в Далманутските предели. Там обаче ги чакаха фарисеите, които бяха научили за чудесата, които Исус върши, как изцери един ням и глух, и той проговори. И народа викаше, добро прави и немите прави да говорят и глухите да чуват. Те бяха се научили и бяха дошли да се препират с него, защото го подозираха, че върши това с не чиста сила, а точно това е хулата против Святия Дух. Между другото трябва да ви кажа, че учителите на Хитлер и самия той са вярвали, че Исус Христос е магиосник. И чрез магически специално неговия учител Розенберг, той направо пише, че Исус Христос е учил в Сирия, се е научил на магиосничество и върши магии. Между другото, трябва да ви кажа, че и за мен са ми казвали, че хората от Държавна сигурност бяха казали на младежите от Конгрешанската църква, то Петър Велев е магиосник. А това са две, трябва да кажем и тия думи, защото това са две съвсем различни и противоположни сили. Силите, с които работят магиосници, екстрасенси, чародеи, гледачи, записвачи на духове и така нататък, са свързани с Сатана. И в Второзаконие Бог категорично забранява на вярващите хора да се занимават с подобни неща. И казва, че тия неща, тия служения, ако може да се наречат, са гносни пред лицето на Бог. Бог казва, че който се занимава с магиосничество, който се занимава с екстрасенс, който се занимава с гадане, с врачуване, такъв човек е гнусен пред лицето на Бога. А тия неща, които Бог върши чрез църквата си, дали, които са в името на Исус, защото чудеса вършат и слугите на дявола. Вие знаете от Библията, че Мойсей хвърли тоягата си и тя стана на змия. Магиосниците хвърлиха техните тояги и те станаха на змии. Само че змията на Мойсей изяде техните змии. Така че те също вършат чудеса, само че силите, с които работят и действат, са сатанински сили. Силите, с които е действала Ванга, също са сатанински сили. Много хора са се препирали с мен и аз казвам това, което съм сънувал на сън. Сънувам Господ Исус Христос да казва, между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите, на антихристите, Ванга не им пречи.
Но аз им преча. А защо им пречи? Защото в атеистите и антихристите е духа на антихриста. Същия дух, който е във Ванга. И затова трябва да различаваме тия неща и да не се чудиме, а пък фарисеите, садукеите, книжниците, те не беха повярвали, те проповядваха Словото на Божия народ, но не беха го повярвали, че ще дойде, защото Исус им казва, Мойсей е писал за мене. И ако вие сте ученици на Мойсей и вярвате на Мойсей, бихте повярвали и на мене. И днес хиляди, милиони евреи вярват на Мойсей, но не вярват на Исус. Милиони мюсулмани вярват на Муса, който Муса е Мойсей, само че на арабски. Обаче на Исус вярват само до толкова, че той е пророк, но не е и Син Божий. И тук е разликата между нас, християните, които вярваме, че Исус е Син Божий, че Той е избрания пратеник от небето, който ще дойде тук на земята, всички пророци, Мойсей пише за Него и казва, Бог ще ви издигне и сред вас един пророк като мене. Не го слушайте, защото он е човек, който не иска да слуша този човек. На него Бог ще му търси сметка. Кои са тия, дето не искат да слушат Исус? Атеистите. Антихристите. Юдеите. Но някои от мюсулманите искат да слушат Исус. Защото в Корана е писано за него като пророк. Синът на Мариам. Иса, синът на Мариам, който ще съди живи и мъртви. И мюсулманите вярват и знаят, че Исус ще съди Вселената. А много християни се съмняват. Съмняват се и казват, да, Евангелието го приемаме, обаче това за страшния съд, това за, нали, за дявола и така нататък, това не го приемаме. Не може, трябва да приемаме цялото Божие Слово. Без изключение. Разбира се, не бива да се хващаме за един стих от Писанието или за друг стих, но трябва да вярваме на това, което е писано за Господ Исус Христос. И Исус, когато му поискаха фарисеите ризба, той въздъхна и каза, няма да се даде ризба на този народ. Защото той знаеше, че и да беше направил големо чудо, те пак нямаше да повярват. Защото ние знаеме от Евангелията, че Исус какво направи? Възкреси мъртвия Лазар. И повярваха ли? Ето чудо! Мъртъв от 4 дни в гроба, смърди вече, Господ го възкреси, съживи го, възкреси го. Повярваха ли? Не повярваха. И тук трябва да кажем, че чудесата правят вяра, но тази вяра не е много сигурна и много стабилна. Защото хората, които искат да вярват, като постоянно искат чудеса, те искат всеки ден да виждат чудеса, да стават чудеса, за да могат да се подкрепят вярата. А нашата вяра трябва да се основава на Божието Слово. На това, което е писано, това, което Исус казва, това правете. Нали? Той казва, защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което казвам. А не вършите това, което казвам. Истина ви казвам, мнозина в оня ден, в съдния ден, ще дойдат при мен и ще кажат, Господи, извършихме големи чудеса. Възкресихме мъртви, изцерявахме болни, изгонвахме безуме. И ще им кажа, никога не съм ви познал. Защо? Защото тези чудеса, които са вършени, са били вършени, повтарям го много пъти, за да чуят ония, които разчитат на чудесата, са били вършени и от Юда Искариотски. Той, още един апостол, беха изпратени от Исус. Исус им даде власт, пише там, даде им власт над нечистите духове да ги изгонват, над болестите, да изцеряват болни. И ето, какво стана с Юда Искариотски?
Нали видя изцеленията? Нали видя възкресението на дъщерята на Яир? Нали видя възкресението сина на Найската вдовица? Нали видя? Нали видя, че Исус ходи по водата? Нали го видя? Повярва ли? Някои твърдат, аз не съм изследвал, но някои следователи твърдат, че никога Юда не е наричал Исус Христос Господ. Не го е приел за Господ. Приел го е за учител. Като един учител, като един пророк, така както мохамеданите, нали го приемат. И затова се подведе, подбами се под лукавите сили, предаде го, после разбра, че той предполага, че е мислил, еми ще взема 30 сребърника, тия фарисеите може да го арестуват, да го накажат нещо, да го бият и да го пуснат. Той не е очаквал, че ще отида на Голгота на кръста, но когато видя, че го разпънаха, разкая се, хвърли парите, предадох невидна кръв, но не отиде при кръста и да каже, прости ми Господи. Ако беше отишъл, прости ми Господи. И тук е грешката на много хора, които се разкаиват за делата си, но не се покаиват. Не искат да поискат Господа да им прости греха. Съжаляват за греха, но не искат. А защо не искат? От гордост. От гордост. От гордост. Гордостта им пречи да колеричат и да кажат, милост Господи, помилуй ми Исус. И Исус започна да говори, пазете се от класа фарисейски. И те пак си помислиха, имах един хляб. И понеже той знае какво мислят, пак ли мислите за хляб? Пак ли мислите за ядене? Търсите ме заради хляба и риба. Казва ми преди всичко да се пасите от този фарисейски квас, който е лицемерие. Който е лицемерие уж вярващи, уж вярващи християни. Това е лицемерие. Правят се на вярващи. И ние знаем от историята на църквата колко много са страдали християните от такива фалшиви християни, които са заразени с този фарисейски квас. Ние сме правите, другите са кривите. И всичко това идва от гордост и понякога много хора считат, че ревностите за дадено вероизповедание християни са много святи, но то не е вярно. Много често точно тия ревностите за това вероизповедание стават жестоки престъпници. Защото се научават да мразят другите, които не приемат по този начин вярата в Господ Исус Христос. И затова се пазете от този фарисейски квас, който сега може да бъде. Ние баптистите сме най-правени. Ние педесятните сме па супер правени. Ние имаме всичко. Ние православните сме най-правите. Ние католиците още по-право. Истината е, че всички до един, всички до един католици, православни и протестанти сме пълни грешници. Грешници! Правен е само един Господ. Един! Той е, не е съгрешил. Всички останали сме грешни. И понеже сме грешници, трябва да се почитаме едни други, или както казва Йоан Павел II, всеки човек, който и да е той, заслужава да бъде уважаван. Дори Юда Искариотски, да си спомним, че и той е човек създаден по образ и подобие Божие. Така че и между нас ние знаем, че има врагове на църквата, антихристи, агенти на държавна сигурност, предатели, доносници. Трябва да ги уважаваме, трябва да ги почитаме като човеци и да се молиме Господ да ги освободи, за да се покаят, защото такъв беше и апостол
Павел, който гонеше църквата, преследваше църквата, предаваше кристалите, одобряваше убийството на дякон Стефан, но Господ го срещна и го преобърна и го направи великият апостол Павел. И тук съм съгласен с брат Христо, който казва, че за всички такива човеци, предатели, агенти, трябва да се молим. Господи, отвори ума. Фарисеи, лицемери, богослови, които се печат, ние сме най-прави, ние знаеме. Отвори ума да се смират, защото пътуват към ада. Да се молим за невярващи такова. Да се молим, тук съм донесъл една дреха, да се молим за един човек, който е член на партията и казва и иска да се молим Бог да го освободи от алкохола, цигарите и от партията. Вие разбирате ли, че хората не могат да се освободят от тия партии? Тая партия може да не е БКП, но може да е и СДС. И ако ти си вързан за тая партия и тая партия те учи да мразиш другите човеци, бягай от тая партия. Спасявай се. Спасявай се. Иисус започва да говори на апостолите, освен за това да се пазат от фарисейския квас и да им разкрива истината, че той ще бъде предаден и ще бъде убит, въпреки че е Божий син, въпреки че е синът на Бога. Те трябваше да знаят постепенно, се стараеше да ги привикне към тая мисъл, като им напомняше, че син човечески ще бъде предаден. Син човечески ще бъде убит. Те не могаха да си представят, че техният учител може да бъде убит, когато той възкресява мъртви, когато той ходи по водата, когато той може да хвъркне нагоре и да не мога да го хвана, да бъде убит. Те не можеха да го приемат, но трябваше да ги подготви за този момент, когато щеше да бъде предаден. И за това, когато им говореше за това, че син човечески ще бъде предаден от фарисеите на езичниците, че ще бъде убит, но че ще възкръснем третия ден, те това не го чуват. И какво им каза Исус? Имате уши, ама не чувате. Имате очи, ама не виждате. И виждате ли тия чудеса, които станаха на храмането на 5000, после на 4000 души, 7000? Нали ги видяхте? Какво още се съмнявате и се колебаете? Не виждаха, не чуваха, още не виждаха и не проумеваха и не чуваха тия думи, че той ще възкръсне на третия ден. И затова апостол Петър го хвана на страна и го казва: това никак няма да ти те случи, учителю. И четиримата евангелисти говорят за този случай и само Лука казва, че го е нарекал той зад мен Сатана, защото мислиш не за това, което е Божие, а за това, което е човешко. Какво мислеха апостолите и апостол Петър? Мислеха, че Исус ще стане цар на Израел, а те ще бъдат в Министерския съвет на Израел и ще бъдат управниците на Израел. И затова двамата братя, Заветевите синове, един евангелист казва, че те са отишли, а другия казва, че майка ми отишла при Исус. Стори това, което ще ти бъде. Какво искаш? Моите синове, един я, като дойде в царството, да седне отляво, а другия отдясно. Ето тя и тая и майка им и великите апостоли, на които той се доверяваше, нали, Яков и Йоан, и те мислеха, че Исус ще стане цар и като се възцари в Йерусалим, единият да стане
министър председател и другия сигурно министър на отбраната на Израел. Не знаете какво искате. Но да се седне отляво и отдясно на мене, ще се даде на ония, за които е приготвено. За които е приготвено. Един от апостолите искаше да седне отляво на Исус. Когато Исус възкръсне и отиде на небето, кой беше? Точно така, от лявата страна на Исус. Кой беше? Бог Отец. Един от апостолите, Бог Отец, да следе от трона и там аз да седна на този трон. Сега не искам да ви си сърна тия момиченца, а ги гледам там по някакви църкви, пеят една песен, аз ще танцувам пред престола на Бога. Не може, момиченце, да престоваш. Там ще изгориш. Ти нямаш представа какво е пред престола на Бога. Ти си мислиш, че той е като един президент, или като папата, или като патриарха, седи на един стол и ти ще танцуваш пред него. Няма да стане. Затова ние не имаме представа за духовните неща и малко мислим за тях, и повече мислим за земните. И затова Исус се смъмра. Апостол Петър му каза, стой зад мен. И го нарече даже Сатана. А малко преди това ги попита, за кого ме мислят човеците? И те казаха, един за Йоан Кръстител. Ирод. И в дома на Ирод мислеха, че Йоан Кръстител е възкръснал. Обаче те не си дават сметка с това възкресение. Йоан Кръстител е само 6 месеца по-голям от Исус. Нали? Те са такива. Те са и роднини, братовчеди по майчина линия. Умира Йоан Кръстител и възкръсва Исус Христос. А Исус Христос живее в Израел. Знаят го. На 12 години е в храма, задават му въпроси, той му отговаря като човек, който познава писанията. Защото предполага се, че някои от израелтяните са вярвали в прераждането или в възкресението, което тези хората от прераждането си въобразяват, че възкресението, човека при възкресението се преражда в друг човек. Да не разбирате. Умира Йоан Кръстител и се преражда в Исус Христос. Това е основата и на прераждане. И се събрали там пред църквата в Долно Камарци. Отидах аз при тях, ела тук, ела да кажеш нещо. Аз викам, слава на Бога, що ми искате да слушате, ще ви говоря. Почнах да им говоря и те слушат. Слушаха и по едно време един там от мъжете казва, да бе, има нещо бе, има нещо. Знаеш ли, вика, че на този Стафорчето, вика, майка му е починала и се е преродила, вика, в една китайка, и сега работи в Китай, в Плод Зеленчук. Той е имал такъв сън ли, откровени. Добре ли, да, човек, тя като се е преродила, трябва да се прероди в дете, а не да се прероди в жена, която работи в Плод Зеленчук. Той вика, ей, верно ми. Нали като се роди едно дете, първо ще стане дете, па ще живее, па ще минат години, да стане най-малко на 20 години, да работи в Плод Зеленчук, а не майка му вчера е умрела, днеска се е преродила в жена на 20-30 години. Как стават тия работи? Така и Ирод. Преродил се Йоан Кръстител в Исус Христос. За кого ме имат човеците? И вие знаете отговор. Народа
е говорил, че некои от пророците и Еремия или кой беше там, или Илия, се е преродил. Но когато ставаше дума за Йоан Кръстител, Исус им каза, Илия дойде и сториха с него каквото си искаха. А той не казва, че пророк Илия се е преродил в Йоан Кръстител, а че Йоан Кръстител е дошъл в духа на Илия, в същия дух, изпълнен със същия дух, Божий дух. И така апостолите слушаха с внимание и въпреки това не чуваха. Гледаха и не виждаха. Не можеха да видят, че това е Божия Син, че това е Синът на Бога, който е дошъл, за да изкупи човечеството. И за това, когато Той го арестуваха, всички се разбягаха и знаете какво се случи с апостол Петър, който беше най-смелия, най-дръзкия. Какво стана? Три пъти се отрече от Исус. И затова след като смъмра Петър предупреди учениците и нас, и тук казва повика народа с учениците и предупреди и народа и учениците. Тоест и ние сме предупредени и речи, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Тук на тия думи трябва да се спреме, че се злоупотребява. Ние трябва да се отречем от своята воля. Нали, има една песен, своята воля върши. Не нашата воля да бъде, а Божията воля да търсим нашия живот. Бог допуска. Някой път с нас да се случат някои неща такива, че да минаваме пред много скърби. Много скърби. Говорех с свещеника на времето в Долно Камарци и той казва, той и разказва човека, че е тръгнал да говори по кръчмите, говори на народа, говори ли ми да повърна. Те се присмиват, пикнице, абе, дело попе, абе, няма нищо ли, това е, там виж къде ги хвърлям. Не могат пика да повярват, докато не се случи нещо в техния живот. Но когато в техния живот се случи нещо, катастрофа, тежка, неизлечима болест, смърт или нещо друго, тогава се замислят. Тогава са готови да вярват. Тогава са готови да вярват. Едни мои съседи там се караха, братя, и техната майка почина. И аз на погребението си спомням, че свещеникът, като започна да говори, каза: опечалени роднини, брати и сестри, всеки един от нас ще дойде време да легне в този купчек. Сега е легнала тая жена. Аз искам да кажа на синовете й, че ще дойде време и те да легнат в този купчек. И затова е добре да си помислят как се отнасят един към друг. Обичат ли се, помагат ли си, като родини, като братя. И след нейното занимаване тези брати се помириха. Нещо става в сърцата, в душите на хората. И това е тайна. Нещо става. Нали, аз повярвах след смъртта на майката. Нали, аз и вярвах, че има Бог. Но тогава потърсих Библията, започнах да се интересувам. Нещо става в духовния свят. Друг повярва след някаква катастрофа. Нещо се е случило в живота ми. И така Исус предупреждава, през много скърби ще влезете в Небесното царство. А тая скърб е оранта. Оранта. Земята е кора. Ние сме корами, казва на ученици. Защо сте съвкаменени сърцата ви?
сърцата ви са вкаменени. Трябва нещо да стане, да мине ралото пред нас и тогава да се смекчим и да потърсим Бог. Но Той не се сърди и Той тогава, когато го търсиме, когато имаме сме в нужда, е готов да ни се притече на помощ и да ни помогне. И затова и нас ни съветва какво да правим. В този ден ще кажем, ма ние ходехме на църква. Това не има значение, че сте ходили. Дали и атеистите ходеха на църква, и предателите ходеха на църква. Болен бях. Посетихте ли ме? Болихте ли си за мене, като бях болен? Гладен бях. Нахранихте ли? Жаден бях. Напоихте ли? В затвора бях. Тъмница бях. Помогнахте ли ви? Посетихте ли ме? Посетихте ли ме? Ама Господи, когато те видяхме гладен, жаден, гол, бос, тъмница или болен, доколкото сте сторили това на един от тия най-малките мои братя, на мене сте го сторили. Ето какво иска Господ от нас. Да помагаме сиромасите, на бедните, на болните. И тук има две такива течения в църквата, че за да спасим душите си, трябва да се откажем от душата си и да загубим душата си, а това означава, според някой, че трябва да отидем в пустинята, да се отделим от този свят, да се предадем на пост и молитва, само да стоим настрани, за да не се оскверним. Няма лошо в това, но това е една крайност и много хора. Дали аз познавам такива хора, които се захванаха с тази работа и се провалиха, защото даже някои си отидаха преждевременно, като започнаха да се предават на много, може би сте чували по-възрастните за русанчетата, русанка и русянка, техните родители се предадоха на пост и молитва и родителите им, и те си заминаха. Имаше един брат Данчо, идваше между нас, той работеше в БАН и той се изсвърли, аз ще докажа, че един човек може 20 дни да живее без хляб, без вода. Защото ние четеме за някои пустеници. Как Исус Христос е изкарал 40 дни, аз да намет, ти не си Христос, бе Данчо. А ти Господи. И какво стана? На 12-тия ден Данчо почини. Бог да го прости. Нали, ревностен. И някои така разбират думите на Исус. Трябва да си загубим душата, да си загубим работа, да загубим семейство, да загубим да спасим душите. Не е така. Не е така. Душата, трябва няколко неща да кажем за душата и духа. За да се спаси душата, трябва да търси това, което е горе, което е небесно, което е от небесното царство. Да търси това, което Исус говори и проповядва, което говори Божието Слово. Пророк Варух, който само православната църква го има, православната Библия го има, синодалната казва, ето книгата на закона и на Божите заповеди. Който се държи, за нея ще живее. Който я отвърли, ще умре. Оние, които се държат за Божите заповеди и вярват и се стараят да ги изпълнят, те ще намерят душите. Оние, които отвърлят Библията и решат, не ми трябва Библия сега на мене, не ми трябва вяра, трябват ми пари, трябват ми много пари, трябват ми слава, величие, ще ги намерят и парите и славата. Дявола е готов да ти даде пари, само и само да ти вземе душата. Защото твоята душа е безценна. Какво да разбираме под това да се грижим и за душата си? Хората от света казват, абе нещо така, няма ли за душата малко?
нещо винце, нещо хапане, пиване и така нататък, нещо за душата. А това не е за душата, то е за плътта. То е за плътта. И всичко това, което ние правим, е за тая плът. А тая плът, знаем, че ще трябва рано или късно да се разделим от нея. Това е, което ще стане. Искаме или искаме. В един миг на око, нали, аз ви говоря, аз съм преживял това нещо, аз съм умирал и съм се върнал. Един миг само. Ой, маш въздух, си има въздух. И вече ти олеква, нема тяло, нема, не може да се изявяваш. И тръгваш. Или с Божите ангели, или с Божите дела. Или заминаваш небето при Бога и при светиите, при християните, при светиите от целия милиард, милиарди, милиарди, за които апостол Йоан говори и казва, и дах едно огромно множество облечени в бели дрехи, които славяха Бога, свят, свят, Господ Бог Саваоф. Едно множество, което никой човек не може да преброи. Такова множество в Вселената от християни, които са спасени. За съжаление, такова множество ще има и в таблицата, и в ада, които са отхвърлили това благодатно Божие Слово. Отхвърлили се предложението на Бог, Всемогъщ Творец на небето и земята, който ни предлага да се помирим с Него, да сключим мир с Бога и да ни подарим вечен живот. И така, какво трябва да правим? Има много интересно предаване по телевизията. В същото време има също много хубава проповед по християнската телевизия. И ние какво трябва да направим? За душата ли си да мислим или за удоволствието? Ма там е много интересно. Ама сега ще говорят, нали, какво е казал Путин, какво е казал еди кой си, какво ще стане, оле-ле, дай да видим какво да пуснем телевизията. Па, това има време да четем Библията, има време да слушаме, нали, християнска телевизия. Какво предпочитаме? Разкрито казва да се... Какъв пост беше? Медиен пост. Медиен пост от медии. Радио, телевизия, компютър, светски интернет. Ти са тия, какви са тия? Смартфон. Телефоните. Те са лъжа до лъжа. Да. Пост. Лъжа до лъжата. И отделяме време за Бога. И тук има нещо по-надолу, което Исус казва. Каква полза за човека, ако придобие цял свят, а навреди на душата си? Тук е тия, които лъмтат да станат милиардери. Каква полза, като станеш милиардер? А да, за да станеш милиардер, трябва да ограбиш някакво. Не можеш да станеш милиардер така без. Нали, с честен труд. А тия приказки, дето ни ги говорят на нас, че в Америка един отичал, продавал вестници и станал милиардер. Не знам дали с продаване на вестници може да се стане милиардер. Трябва да участваш, нали, един брат Димитър да ми прощава, че казвам името му. Замина шофьор. Тук организираха някакви църкви, нали, шофьори в Америка. Тиражи. Замина тиражи в Америка. Викат го американците и му казват: Димитре, искаш ли да станеш милионер, да спечелиш много пари? Нали за това съм дошъл? Започваш да прекарваш кожи от Мексико в Съединените щати. Обаче някой му е казал от колегите му: с всяка друга работа ще се съгласяваш, освен да прекарваш кожи. Защото, вика, в кожите слагат наркотици, мексиканците, и кучетата не могат да ги надушат. И по този начин прехвърлят наркотици. И той казва: съгласен съм всяка друга работа, но не кожа. Почва да го притискат, да го мачкат, обявяват го за болшевистски агент, комунистически агент и пратен там при тях. В
карват го два месеца в затвора и го карат да се съгласи и да ходи да прекарва кожи, ако иска да стане милионер. Но той отказва накрая, повръщат обратно в България. Не го иска. Така че идете да си въобразявате, че там оттатъка, океана, всичко е наред. И там наркомани, и там мошеници, и там хитреци, и там иска да ти, дявола иска да ти купи душата. Иска да ти купи душата, ще ти даде пари, ще ти даде, нали, да печелиш много. Гледайте да не продадете душите си. Когато ме разпитваха в Държавна сигурност, другаря майор Николов, след като ме заплашваха 7 години затвор, не знам какво, накрая обърнаха другата страна. Вися, ти си съвестен, честен работник, ние ти предлагаме сътрудничество. Ще ти изпратим в Англия да учиш богословие, като се върнеш от Англия и завършиш богословие, ще те назначим, ще те направим митрополит православен или председател на Конгрешанския съюз. Или, Павел Иванов, нали? Да, или председател на 50-ния съюз. И аз казвам, и какво трябва да правя? И викаш, си гледа живота, бе. Ето, предлагаме ти да проповядваш, да ходиш по конференции, да ходиш по конгреси за мир, там ще говориш, нали, така. Предлагаме ти. Викам, срещу какво? Срещу един подпис. Какъв подпис? Еми ето тук на една готова молва, те си я напечатали молвата. Ето тук, викам, в ляво се разписваш и ти уреждаме за мен за Англия, едно че Бог твой. И аз гледам молвата, и Святия Дух вътре в мене. Този подпис ще ти осигури квартира в Ада. Чувате ли? Да. Чух гласа на Святия Дух. Този подпис ще ти осигури квартира в Ада. И аз казах, не съм съгласен. Защо? Защото не искам да страдат невинни хора заради мен. Е, как невинни хора? Видни хора, аз ще върна и стана митрополит или председател на Конгрешански или 50-ния съюз и трябва да ви докладвам на вас, само че не ви казах какво пише в тая молба. Тая молба е написана от моя име. Молба от Петър Иванов Белев до началника на Държавна сигурност, другаря началник. Моля да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам да изпълнявам всички ваши заповеди безпрекословно. Безпрекословно всички заповеди ги нарежда. И викам, не искам да страдат на невинни хора. Е как? И началника на Държавна сигурност ще ми каже, застреляй или отрови Йор Никол. Абе ти лут ли си, бе? Как ще му отровиш? Абе ти не знаеш какво значи, какво ще ми каже началника на Държавна сигурност. Откъде знаеш? И тогава чувам, този подпис ще ти осигури квартира в Ада. И знаете ли какво става? След 2-3 седмици двама души, братя, заминаха за Англия да учат богословие. Те са заминали трима. Трима са заминали. Единият са го направили митрополит, единият е председател на Конгрешанския съюз и един председател на 50-ния съюз. Някой ми казва, ще пострадаш като казваш имена. Ама аз трябва да кажа имена. Имената за пастирите беха Павел Иванов и Тинко Желев. Какво стана с тези хора? Павел Иванов се разболя и си отиде. На Тинко Желев почина жена му. Той се ожени за друга жена, която беше човек на Държавна сигурност. Тя се разболя от рак и тя почина. Разболя се сина му от рак и той почина и накрая Динко Желев си ти. Печелиха ли земната слава? Нищо не спечели. Но миличките къде се намират сега? Дай Боже, преди да си отидат
искрено да се се покаят, да са плакали за греховете си, ако са предавали брати и сестри, ако са ги предавали. Когато беше тук, али, назначен той вече, натрапен той пастир, али, Бог да го прости, че го говориме, тогава в едно друг разговор и казах от държавно сигурно, той ще бъде твой пастир. Викам, той никога няма да бъде мой пастир. Защо? Защото ми отговаря на условията за пастир. Кои са условията? Първото условие трябва да бъде мъж на една жена, те ме прекъсват. Той да няма 100 жени. Викам, една жена, която да бъде мома от народа, необечестена, честна, не вдовица, не разведен, а неговата жена е разведена, не става. Що ме разведа, не става за пастир. Става, не става, той ще ти бъде пастир. Викам, той няма да ви бъде пастир. А кой ще бъде на тебе пастир? Моя пастир се казва Господ Иисус Христос. И казах нещо, Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. И те ха-ха-ха и смеяха се, защото Георги Петров е казал, че партията е смисъл и съдържание на неговия живот, пък аз казвам, че Исус Христос и това е смисъл и съдържанието на моя живот. Миличките, какво се случи с тях? Ето, загубиха! Загубиха душите си, като решиха на всяка цена да станат пастири. И така дяволът ще ви предложи пари, ще ви предложи слава, ще ви предложи репутация, ще ви предложи да станете пастири, да станете владици, да станете митрополити, да станете, но на каква цена? На каква цена? Затова бягайте, смирявайте се и когато Господ извърши чудеса чрез чуе вашите молитви, чрез ръцете ви, какво трябва да правите? Трябва да казваме, аз съм един негоден слуга на Господа. Толкова. Един негоден слуга на Господа, а не аз съм един кой си. Велик еди кой си и какъв си. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а навреди на душата си? Каква полза, ако станеш премиер, министър, или станеш президент на Азия или Европа и си загубиш душата? И какъв откуп ще дадеш за душата си? Не може нищо да дадеш. И понеже по това време, а и сега много хора се срамуват от името на Исус Христос, Господ Исус предупреждава и нас с това слово, който се срами от мене и от думите ми, в този прелюбоден и грешен род и син човечески ще се засрами от него, когато дойде в славата на Отца си със светите ангели. Когато ставаха тия събития около мене и в завода, където работех, моите колеги и приятели казвах, абе, вярвай си, ходи си на църква, но какво трябва да кажа, че си християнин? А викам, като ми питат какво трябва да отговоря. И това е председател на проповедата. Петър Велев, ти е християнин ли си? Да, християнин съм, па е Райчо. Ако искате, може да ме обесите на градите тука, но аз не се отказвам от Христос. А, кой ще те беси? Не, ама, има информация, вика, че ти си християнин. И християнин съм. И защо ме питаш? И защото има, вика, решение на партийния комитет, предложение до Стопанския съвет да те уволниме. Защото си бил християнин. И аз си казвам, чакай да ме хора, вие познавате ли го този човек? Аз съм бил работник в неговата бригада. Вие познавате ли? Еми да, познаваме. Е добре, той трудолюбив ли? И трудолюбив. А дисциплиниран ли? Дисциплиниран. И нали такива работници ни трябва?
Е да, ама е християнин. Бе, добре бе, и мохамеданин да е бе. Райчо казал, а бе и мохамеданин да е бе, нали е добър работник. Какво става? Губа си душата, губа си интересите. Пощави ми, казал на сестра. Абе и двамата си имахте добри работи. Какво ви, какво? Кой ви накара да се перчите, че сте християни? Ходите си на църква, ама мълчете си. И ти в радиото работиш, там редакторка, нали, аз имах хубава работа. И двамата ми изгоних, и нея изгоних от работа и ме ми изгоних. Бе така ще бъде, брати си. Вие знаете, когато дойде той, да не му казва името. И почна да бълва тук тия гностоти и срещу мен. Знаете ли за този Тодор, че ми се обаждал посред нощ да се моля за него? Брат Петре, много съм знае, моли си за мен и аз се моля за него. Господи, същия ли е? Защо е това? Защо бълва тия лъжи против мен? И тогава, тук в сърцето ми проговори. На първ път вътре чувам, не тук в главата ми мислата, тук чувам гласа тук в сърцето. Ако мене гониха, и вас ще гониха. Ако мене оплюха, и вас ще оплюха. Ако мене убиха, и вас ще ви убия. Ето вас ще се случи с верните християни. Ама и да ме убият, какво ще стане? Отивам при него. Убеден съм, сигурен съм, че ако ме убият, е, те ще го убият и ще кажат, убия ме, защото той е американски шпионин или нещо. Както на този, какъв беше католическия свещеник. Евгений Босилков. А? Евгений Босилков. Евгений Босилков. Бил белгийски шпионин. Белгийски шпионин. Кой е предал на белгийците? Получил от белгийския някакъв свещеник, някаква честитка за Рождество Христово. И на основание тази честитка правят съдебен процес и да бъде ликвидиран. И верно. Но горко на тия, които са казали да бъде ликвидиран, защото българските съдии са го съдили за доживотен затвор. И са казали на сестра му. И тя изтичала в затвора и казала, братко, радвай се, на доживотен затвор са те осъдили. Ще разберат, че е грешка, ще се променят управниците, ще живееш. Той се усмихна и каза, сестро, сестро, няма да стане. Защо? Тази нощ сънувах Исус, дойде при мен и ми каза, Евгений, утре вечер си при мене. Ама нема бе, ето заповедта е излезнала. Не знам откъде е дошло заповедта, но така научаваме от информациите, които имаме за него. Обаждат се от КГБ и казват Евгений Василков да се осъди на смърт. И вечерта го разстрелва. Къде ще се намерят тия, дето са казали да се осъди на смърт? Нито го познават, нито го знаят, нито му знаят живота. Да се осъди на смърт. Къде ще се намерят? Ами ще си загубят душите. Ще станат полковници, генерали, президенти, но душите къде отиват? И така нека внимаваме да не се страхуваме да изповядаме, че сме християни, да не се срамуваме да кажем, че сме християни. Защото ще дойде видно ден и всичко ще излезе наяве. Всичко. Не се заблуждавайте, че може да се скриете и да кажем, Господи, ма ние не знаехме. Ние не знаехме, че трябваше тоя, нали, аз ви казах, че на Димитър Куличев са му помогнали да си отиде по-рано. Горко на тия, които са му помогнали. Къде ще се намерят в съдния ден? Ама той е вече станал на 95 години. Ама да е станал и на 100 години. Ти ли ще определяш? Ти ли ще определяш? Сега пред мен си изповяда една медицинска сестра. Вика, била е медицинска сестра в окръжна болница. И там някакъв човек болен, лекарът им дава една инжекция
и казва, удари и тая инжекция, тя ще свърши. Трябва да я ликвидирам. Ударих инжекцията и човека умря. А ти сега, а ти като си на същото теренче, какво да правим с теб? Какво става? Връща се. Връща се. Това е 8 глава. Може да се отклоних малко, но ако имате въпроси, питайте от 8 глава, дали да те се молиме. Ако сте се засрамвали, кажете си и се молете, Господи, така, така и така беше случай, аз се засрамих, отрекох се от Тебе. Ако се засрамите да изповядате името Му, искам добре да запомните това, защото един ден заговорих с един колега в завод 6 септември и стана нещо дума за вярата и аз му казах, Любо, аз съм християнин, аз вярвам в Бога. И той се разплака. Почна да плача и да хълца. Брат Петър, и аз съм християнин. И аз съм християнин. Аз завърших педагогически институт, назначиха ме за учител. Извикаха ме, вика, дирекционния съвет и казват, Любене, ние знаем, че ти си християнин. Ти трябва пред едно събрание тук, на комсомола, да кажеш, че си се заблудил. И пак си ходи на църква, нямаш проблем. И Любен, и аз вика на събранието, ме пита там директор, Любене, научихме, че ти си християнин. Вярно ли? Ами аз съм се заблудил. Едно изречение, аз съм се заблудил. Ходи си на църква. И аз продължих да си хода на църква, обаче въпреки това ме уволних. Дявола лъже! Ще си ходиш на църква и ще си работиш. Учител, няма да стана. Уволниха ме. И брат Петър и плаче. И от тогава в моя живот всичко назад. Каквото пипна, всичко изсъхва. Всичко назад. Моля се, плача, милост Господи. Обаче Господ не ме чува. Изпълни се, вика, в мене това. Който се засрами от името ми, аз ще се засрамя от него. И аз ще се засрамя от него. Другия случай е с едно момиче от едно село, Плевенско село, когато дойде на власт Жан Виденов, комунистите дойдоха на власт, тя дойде на поле на ливада и плаче като Любо. Седна на първия ред и плаче. Ами, аз повярвах в Бога, Господ ме благослови, получих новородение, получих и кръщение Святия Дух, даде ми дарба да говоря на нови езики, и даваше ми видения, и видения ми даваше. Много добре се чувствах. Но аз съм учителка по професия и като дойдеха на власт БСП-то, извика ми директорката и казва, има заповед от Министерството на просветата, защото това Министерство на просветата вече е в БСП и те са антихристи, а това е тайна заповед, нека да я чуят и тия, които сега продължават да им ръкопляскат. Всички християни да бъдат съкратени от училищата и от Министерство на просветата. И на техно место да бъдат назначени членове на БСП. И за да не те съкратим, вика, аз знам, че си християнка, ето ти готова молба, разпиши се тук, че искаш да станеш член на БСП. И аз вика се разписах. Тая молба ще стои при мене, директорката, ако кажат нещо против, ще кажа, ето бе, жената иска да стане член на БСП. А тук ще се молим и за един брат, който иска Господ да му помогне да се откаже от цигарите, от алкохола и от членство в БСП-то. И какво става с това, момиче? И ти викам, разписали се, ми разписах се. И от тогава говоря на език, останала ми е дарбата, тук да не се чудите, защото много хора си мислят, като говори на език и вече той, Святия Дух, говори от устата му. Това не е верно. То е верно някой път, но някой път не е верно. И този апостол Павел го казва, че понякога хората, които говорят на различни, на нови езици, представляват меч тоз в антии, кимвал тоз века. Така пише. Защо? Защото нямат любовта към Бога. Няма го Святия Дух там. И от тогава вика в моя живот всичко назад. Всичко назад.
Затова може и на вас да ви се предложи нещо подобно. Да се засрамиш, да се откажеш. Който се засрами, Исус предупреждава. Ама милост, Господи, няма милост за това, който се е засрамил. Няма милост за това, който се е отрекал от Бога. Е, ама апостол Петър се отрече, да, апостол Петър се отрече, още не беше утвърден във вярата. И затова, нека да помним тия думи на Исус. Който се засрами, и аз ще се засрамя. Който се отрече, и аз ще се отреча. Имате ли въпроси към 8 глава? Един въпрос. Кажи. Отклонението от църквата, напускането на църквата за известно време, засрамване ли? А, това ти си изнес. Ти от Христос ти се засрами или от... Не, не, просто ако си напуснал църквата за известно време и си се върнал в църквата. Еми, има един... Ели синагогата, да речем. Какво казва Исус? Ще ви подгонат по църквите, ще ви подгонат по синагогите. Какво трябва да правим? Ако те гонат от едната църква, бехе и в друга. Това е заповедта. Ако те гонат от едната синагога, Исус казва, бегай в друга, има други. Ако те изгонат от там и от там, бегай от тия на друго место. Ама църквата може да те натемосват. Ако има основание да те натемосват, ако ти представляваш, нали, носиш някаква ерес или проповядаш лъжа и църквата те изобличава, ти си заинати за тази ерес или за тази, може да те анатемосат и ще отпаднеш от вярата. Но ако те гонат за това, че говориш истината, ако те гонат за това, че цитираш това, което е истината, не се плаши, не се бой. И апостолите ги гонеха и ваше ни гонат. И наше ни гонат. И ваше ни гонат и така ще бъде. Така ще бъде. Ето, нали, ако те праща Господ, те ти дава някой път откровение, на мен Господ ми даде откровение, че на времето предлагат едни пари от чужбина за църквите и аз трябва да отида да кажа на пастирите, не пипайте тия пари. И аз отива и ми им казвам. И Иван Зарев ме извика пред Авона, когато си отиде църквата, ме пита, я кажи, какво точно си сънувал? Ами и сънувах, викам, че седа под една лозница и ти идваш към мене и чувам глас от небето, който казва, кажи му на Зарев и предупреди пастирите да не пипат парите, защото чрез тия пари ще влезе зло в църквата. И той си замисли, вика, наистина може да влезе зло чрез тия пари в църквата. После обърна към мен и изведнъж, ти откъде знаеш за тия пари? Абе, викам, аз нищо не знам, бе. Аз чувам глас да не пипате парите. Обаче, на другата неделя, между другото се казваше, специално Назарев му каза, че ако вземе от тия пари, ще умре. И той, следващата неделя каза, дошъл тук един да ме плаши, че аз ще умра, ама аз съм жив. Значи, вземал парите. И ме викат да ме съвещават, да ме възпитават там, да ме в канцеларията. И нема да казваш такива работи в църквата. Нема да... Ако имаш някакво видение, сън, откровение, ще дойдеш да го кажеш на нас, а ние ще преценим, трябва ли да се казва или не трябва да се казва. Викам, добре. Да идвам ли на църква? Идвай, ама ще мълчиш. И когато тръгнах по коридора, чух, вярвам, че е Святия Дух. Излез от тук. Излез от тук. И аз излезна. И сънувах сън. Веднага, след този глад, че са се наредили пред 50-ната църква тримата пастири, които ме разпитваха и които ме заплашваха, че ако стана и говоря нещо от църквата, не знам какво ще е да стане с мен. Тримата стоят пред църквата и пред всеки един от пред тех по един бял котел. И една дръжка, една лопата, като такава е такава толкова голема лопата, нали, дървена, с дръжката е до другата улица там на
от Бачо Киро, като тръгнете до младежкия театър. Толкова дълга дръжка и тая лопата се дига до небето и удари котела на пастир Черни. Той се смачка и почерна. После се дигнава въздуха, удари котела на пастир Зарев. Той се смачка, но се надигна, обаче почерна. И трети път удари котела на Динко Желев. И котела подскочи и се калайдиса бял. Кво да правя сега? Казаха ми, че мълчиш. Викам, че трябва да ги търса да им го кажа. Отивам пред Динко Желев и му казвам. Имам един сън. Той вика. Ще остави Господ Исус Христос тронната зала в небето и ще дойде да говори на Петър Велик. Какво си въобразяваш ти? Че Господ ти е говорил, така ли? И към добре да изслушаме, толкова ли е па трудно, па малко да послуша си, слушаме и па тогава си каже мнението. Разказвам му съня и той вика, какво означава този сън? Ми означава, че пастир Чернев ще умре, Зарев ще го селят от Авона, а теб ще те сложат на... Ти ще станеш председател на 50. Така ли? Ела, вика, в неделя да го кажеш от Авона. Ей, забранено ми е, викам, казах, че мълча. Трябва да мълча. И точно така стана. Милички Черни тръгва към гарата, получава инфаркт на инсулта, разболява се, умира, Зарев го свалиха и него го служиха за пастир. Да мълча. Така че, Панчо, ако изпълняваш Божиите заповеди и отидеш и кажеш на еди кой си, еди кой си, няма да те, няма да те, да ти ръкопляскат. Защото Бог няма да те прати при Петър Велев и ти кажи на Петър Велев, че го виждам в бели дрехи, усмихнат вечер ти към небето. Той ще каже, кажи му на Петър Велев, че пуши цигара или пие алкохола и нещо друго и аз ще почна да се кажа, защото дойде при мене. Нали, има такива случаи. Пуши цигара, аз не пуша. Обаче нещо ме, нещо... Трога си с нещо. Нали? Да. Трога си с нещо, ама не трябва да казвам, не е верно. Веднага почвам да реагирам. И почва да реагират хора. И аз ви казвам, пращан съм при пастири и в тая църква. И долу. И Димо кажи, че е мъртъв. Това иска Господ. А не, и Димо кажи, че той е най-добрият пастир и той е най-. И Димо кажи, че е мъртъв. И той ми каза, обикновено пастирите отговорим един и същи. Мъртъв съм за света. Това е ми отговор. И след това мине известно време и е мъртъв. Нема го, умира. Защото е изкривил Словото Божие. Пращал ме при сестри. Иди и кажи, че е мъртва. Те, какво да правя? Ще покажеш. А какво да се покажа? Ще се молим. Дай да видим. Еми, за какво да се покажа? Викам, сестро, ще ти попитам нещо. Имаш ли аборти? Еми, да, имам. Еми, некои знае ли за? Никой не знае. Ми не си се покаял. Изповяда ли той грех? Ето, сега го изповядаш пред мен и ще живееш. Ще живееш, защото Господ иска да се очистиме от греховете. Обаче ще те подгонят. Ако те прати Господ при някой сега, при Тадео си му кажеш, Бог ме праща да ти кажа, че си мъртъв, какво ще стане? Ще те изфърлят оттам, разбира се. Ще кажа, ще те изфърлят. Точно в момента има една църква, която посещавам и тази продавачката на Канашкията, пуши и пуши демонстративно пред хода на църквата. И ми каза, че това е било най-голямото удоволствие. Към порока не мога да бъде удоволствие. И сега е просто Господ ми казва, иди и кажи, че ако не спре да пуши, ще умре. И имам едно видение как тя е на дръвника и един сатър и отряза главата. И трябва да й го кажа. Сега, тя виждам, че ме мрази страх. Просто сега, защото и казах и, че е страшно нещо да попаднеш в ръцете на живия Бог. Добре, Панчо, ако не отидеш и не кажеш, той е сън,
И тази жена падне и умре, кръвта и Господ ще изиска от главата. Ама аз съм ми казал вече. Ако не отидеш да й кажеш. Защото... Аз съм ми казал вече. Ай да, ама ето че ще изгонат от там и ще кажа, тази църква не има да идваш повече. А, не избавиш ли? Е, може, аз ти казвам, може да ти изгонат. Така че не се плаши. Не се плаша, но при мене въпросът беше, ако е така, сега реша да... да напусна църквата и една година да ме няма. А защо ще напусна църквата? Защото една жена пуши цигари. Когато пуши? Не за това. Хиляди хора пушат цигари. По принцип. По някакъв повод. А, по принцип. По някакъв повод. А, по някакъв повод. По някакъв повод и се върна след една година това здраве. Ако никой не те гони, не дей да напускаш. Ако те гонат, тогава напускай. Става въпрос това за срамване или ако по моя воля съм го направил? Ами по твоя воля, щом е твоя воля, не е добре. Само ако е Божията воля. Но ако съм се върнал, има някаква рехабилитация. Ако си се върнал в доктор Лонг, нали за това питаш, за доктор Лонг? Не, въобще... А по принцип, да. Ако си се върнал, хората ще приемат с радост. Ще кажа, о, Панчо, къде се губиш, бе? Добре дошъл. Ти ми каза, добре дошъл. Да, точно така. Ще ти посрещам, добре дошъл. Не се плаши. Благодаря. Така, други въпроси има ли? Сега, това, което пише Словото Божие. Свещеника трябва да се ожени за мама от народа. Свещеника, пастира, да бъде мъж на една жена. И пише каква трябва да бъде жена. Това е Словото Божие. А това, че има пастири, разведени, па женени за разведени жени, това си е техна работа, те си отговарят. Но това, което Господ иска, това е Слово Божие. Я не мога да го прескачам. Ема това било едно време. Нема едно време. Нема едно време. Защо? Защото той човек служи в църквата и принася пред Бога. И затова ние говорим, че хора, които са женени за разведени, може свещеника може да се разведе, но да не се жени повече. Дали? Както е този. Понеже става въпрос, това трябва да ви кажа, че може, има свещеници, които са, жените са им ги напуснали. Има специално, нали, окръжно и там на Светия Синод, може да продължат да служат, ако не се оженят. Не мога да се оженят втори път. Не е редно. Нали? И ако между нас има, а между нас имаше такива пастири, нали? Женен един път, втори път, трети път и Единко, ай, Енчев и Тодор Енчев, за втора жена се ожени. Нали? Както и да е. Но това не е наша работа. Не е наша работа. И затова трябва да бъде мъж на една жена, която е мома от народа. Неразведена, неопорочена, неизнасилена. Защо? Не знам. За един брат, който искаше да става, беше, нали, служител в Бога, искаше да се жени, не знам защо, се молихме за него и Господ ми даде на мене отговор. Може да се ожени, но жена му да не бъде вдовица и да не бъде сираче. Не знам защо. Да не бъде вдовица и да не бъде и сирач. Не знам. Всеки, ако ме питат, аз казвам това, което ми се казва и после, ама защо Господ? Ама нема защо. Не може да задаваш въпроси на Бога, защо така, защо и. Защото той знае защо. Добре, други въпроси към тая глава. Няма. Минаваме към втора част. Да се молиме за Антон, за здраве, който почти няма черен дроб. За възстановяване на черния дроб и на бъбрека и за операция, за смяна на клапа на сърцето. Операцията да е успешна. Ще му правят. При това положение с почти няма черен дроб и болен бъбрек му предстои операция. Милост Господи! Ми да, Господ да му възкреси черния дроб. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Верка, кръвното й е много високо и затова не може да дойде на църква, сестра в Господа, не сестра Верка. Ами,
и моето се понадигна, може би от студа, сега малко се от промяна на време. Брата и сестри, да се помолим за Огнян, Петър, Люба и Ангел. Господ да ги води, благодаря ви, сестра Мария. Милост за тия братя и сестри. Братя и сестри, да се помолим за снаха ми Рени. Има дискова херния, сестра в Господа. Братя и сестри, моля ви да се помолим на Господа за физическото изцеление, за физическо изцеление и Бог да срещне синът ми Мартин с правилното момиче. Благодаря ви, сестра Стоянка. Милост Господи за Мартин, да не се удави. Господи Исусе Христе, моля те да дойде да дадеш покаяние. Новорождени и спасени ни синът ми, снаха ми и внуците ми, Даниел и Алекс, които са в Германия, ваша сестра в Господа. Амин. Брати и сестри, моля да се помолим за Виктория, 48 годишна, която има рак на гениталите, да повярва и да се покая. Божията милост да бъде върху нея за изцеление на душата и на тялото и сестра Диана. Милост за Виктория, първо да се покая и да повярва, първо да повярва. Имате ли мирен договор, който предлага тая бележ? Ако няма, да им дам. За Виктория, кой предлага? Имате ли мирни договор? Дай. Ето, аз ще ви... По мирния договор да се изповяда. И ще се молим за нея. Брата и сестри, моля ви, нека да се помолим за внука ми Божидар. Загубил си е портофела с карти, шофьорска книжка, лична карта, който ги е взел и намерил да стопли сърцето му, да ги върне. А парите, нека да ги вземе. Благодаря ви за подкрепата в молитвата. Сестра Динка, сестра Динка, и вие всички не си носете парите при документите. Защото обикновено тия, които ги намират или крадат, взимат парите и документи и ги фърлят в кофата за буклук. Но дано да не бъде така с и на внука на сестра Динка, Божидар. Не си слагайте парите в портофела при документите. Документите отделно. Господи, моля те от сърце за здраве на Александра, Виктория, Тесислава, всичко лошо и негативно да се очисти и премахне от дома и от душите ни. Да заживеем един спокоен, нормален живот. Благодаря ти от душа. Амин. Ами, трябва да се молите усърдно, за да може наистина да заживеете един благочестив, нали, и нормален християнски живот. Това е минало, тук е останало в миналото. Тук има още един. Брат Христо, ти си наред. Брати и сестри, да се помолим и за сестра Елена. Сте ставане от леглото, вие на насвят и гадене. Кървото е нормално, няма температура. За брат Милослав и съпругата му, за укрепване на вярата им. Много силни болки, които не позволяват да почиват нощно време. За брат Юлиан, за защита от вражеските сили. Амин! Че ти, брат ли? Ще започна за брат Веско, обаче той тук е с баща си. За майка му високо кръвно и болки в колената, загуба на памет, а той с баща си тук е за молитва. Брат Веско е тук. Да, да. След това, от затвора ми се обади този Данчо. Има разлика между Данчо и Йордан. Аз това не го знаех, брат Петро. И той предупреждава, че... Двама са. Единият е Йордан, другият Данчо. Предупреждава за Йордан, не знам сега, ако той нещо
Дали с той Йордан, че ти е нещо поискал там някакви пари за Гърция, после не е било така, нещо те излъгал, не знам дали е верно. Еми излъгал. Значи той Йордан е, говори за Данчо. Той представи ни нужди, които част от тях ние ги снабдихме, остава само обувки и топли за зимата, 41-42, не знам маратонка, който може да приготви, и бельо. Човекът е 1,60 на 50 кг, представете си го какво бельо му трябва за поне един-два чифта. Бельо и обувки, а за другите неща там одеяло искаше да сме намерили. Трите тия сестри, възрастните сестра Лиляна, която днеска не съм се обаждал, над 85 години, сестра Павлина, тя е от Ботевградския край, и една друга сестра от София, над 77 години, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. Пат Веско е тук, здраве, сили и спасение. За брат Петър Чакъров, за милост към него. За сестра Круша, брат Мирчо, нещо имаш ли ти по връзка с сестра Круша и сестрата до тебе? Нямайте. Няма. Защото търса по телефона, не знам. Молим се гостите да покаже минус, нали? Ако някой ме връзка, нека ми звънне, ако исках да чуя. Я ви искал, не съм много там. За сестра Петка от Добрич, здраве, сила, защита и спасение на домовете. За сестра Фиданка и брат Завко от Кюстендил, също за защита, здраве и спасение на домовете. За брат Александър и съпруга от Горна Оряховца, здраве и защита на дома. За свещеник Димитре, защита на служение и дома. За този мъж Алеш от Португалия, Господ да го пази от отклонения. Сестра Галя Шевченко, здраве и защита на дома. За брат Дамитър Тренолакев, Господ да покаже милост. За брат Петко от Англия, за милост за него, за майка му, за сестра му. За брат Мирослав, брат Тодор. Той ще каже, ако има някаква връзка, за милост за него. И благодарим на Бога за изобилието на плодове и зеленчуци тази година. Да му благодарим, защото не знам, някой забравя да благодарят, а каза да благодарим за всичко. При тия грехове, които върши народа, да му благодарим за милостта и да се молим още от сега, стоти мраз тази зима да бъде поносим за тези, които са без отопление. За предстоят избори Господ да покаже милост към нашия грешен, окаян, непокаян народ, 70% от които не могат да се доведат до покаяние, пък това не значи, че той Господ иска да отвада. Тогава какъв е отговор? Отговорът, че тие, които вярваме, трябва да се молим за тях. Ти преди малко каза за Господ да ги привлече, защото ако не ги привлече, те си пътуват към ада. За освобождение България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните от тия, които той ни е поставил да ни грабят, да ни насилват, да ни лъжат, да ни мамат. Господ да защити тия, които вярваме, поломаме на него. Да се молим за Хилда и брат Йосиф, сестра Здравко от Божурище, сестрата каза, че е по-добре, но да се молим за нея. Ти кажи за сестра, да. Само за секунда, извинявам се, човек, те прекъсвам, брат. Сестра Здравка изпраща много здраве на цялата църква. Жива и здрава, но се иска да се молим за нея, тъй като все още не е така добре, а иска да идва на църква и просто се моли, ако можем да влезем в... Дали, да се молим в постове или как, да може да идва вече на църква, не и се седи в къщи. Значи толкова години тук е ходила е там, сина е карал насам натам, но тя иска в нейната си църква. Тоест, била е на Булина Ливада, иска да дойде тук. И ме тия трите сестри, които ги изпочитах тук, Лиляна, Павлина и тази от София, са по същия начин. Те са възрасти и не могат, затова ние трябва да се молим за тях. И Господ по милост да ни подари управници, са Господен да имат и милост към сиромасите и да просят мъдрост от небето как да управляват, а не да. Както до сега. Моите нужди Господ ги знае, да покаже милост и към мене. Амин. И добре, да се изправи и да се моля. Господи, слава да бъде ни мито Ти. Творече, Господарю на Вселената, идваме при Теб. В името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, Господ Исус Христос, и Те молиме да ни приемеш, да чуеш нашите молитви,
да прегледаш всичките имена, които беха прочетени на това място, да ги приемеш като писмени молби за хората, които са в затруднение, болни, смъчени, страдащи човеци. Помилвай ги, Господи, и смили си за тия човеци. Молиме Те, погледи милостиво и към нас, които сме тук на това място, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, води ни в пътя на истината, помогни ни да не се страхуваме и да не се срамуваме и да изповядаме името Ти. Молиме Те особено за тежко болните, за тези, които са по болничните легла, в болниците. Молиме Те за този човек, на който му предстои операция на сърцето. Господи, Ти страшно и чудно си сътворил човешкото сърце. Помогни, Господи, тази операция да бъде сполучлива. Възкреси черния му дроб и изцери бъбрека му. Направи чудо в неговия живот, за да се спаси и той, и неговите роднини. Господи, Ти знаеш, че има и други хора, за които се молим сега. Молим Те за Пенчо, който много се е оплашил от тази коронавирус, защото е загубил баща си. Молим Те за Петър, починал е баща му и той от тогава не може да спи. Дай му, Господи, спокоен сън. Освободи го този демон, който го измъчва на безсъни. Молим Те за брат Мирослав, който е в Германия. Болките са усили и така, че не могат да спят с съпругата му по цели нощи. Смили се на брат Мирослав и придай му вяра, Господи. Придай му вяра да се предаде напълно в ръцете Ти и да не се чуди и да не се съмнява. Понеже казваш в Словото чрез апостол Яков, който се съмнява, няма нищо да получи. Придай му вяра, че Ти, чрез Тебе, Исусе, е сътворена цялата Вселена, сътворен е човека, сътворен е крака на човека и ние Те молиме този демон да напусне крака му. Дух на рак, в името на Исус, напусни крака на Мирослав, излез от там, от дома му и се връща и не уврежда и друга душа. Господи, смили се за този дом и цели Мирослав да отгледа дечицата си. Господи, има малки деца, Илия, не знам, може би е на 7-8 години и сестра му е по-малко, по-голяма. Смили се на този дом и помилвай го, Господи. Моля Те, Господи, смили се и над Юлиан, защити го и опази го от лукавите сили. Молим Те за сестра Елена. След ставане от легло не може да пази равновесие, гади се, кръвното е нормално, няма температура, няма причина. Явно, че това е демонично нападение или присъствие. Моля Те, Господи, и цари я, и помилвай я. Милост за Виктория, Господи, дай спасително покаяние. Молиме Те да погледне съвсем сериозно от сърце, да приеме мирния договор, да изповяда греховете си, да се покая и Ти си мощен и силен да й цариш. И сега, като се съединяваме с Божия Дух в името на Исус, след като се изповяда по мирния договор, душе на рака заповядваме Ти да напуснеш Виктория. Вън от тялото й, вън от душата й, вън от дома й. Отивай там, където Господ е предал място за теб. Не се връщай, не увреждай друга душа. В името на Исус напусни тялото й. Молим Те, Господи, за брат Божидар, загубил си е документите. Ти знаеш къде са, Господи, и затова Те молим и помогни
да се намерят тия документи, и шофьорска книжка, и лична карта, и други документи. Господи, ако некои ги е откраднал и ги е вземал, яви му се, открие му да върне тия документи. Господи, преди много години беше загубено едно куфарче с пари на сина на сестра Янка. Църквата се моли тогава и на сутринта сестра Янка отваря вратата и куфарчето беше на вратата. Ние ти благодариме за това, че ти така си направил, че този, който е вземал това куфарче, ги е донесъл пред вратата. Благодарим и ти. Така можеш да направиш с Божидар и с неговите документи. Молиме те за спасението на сина, снахата, внуците, Даниел, Алекс, които са в Германия. Това предлага една наша сестра в Господа и те молим и да чуеш и да изпълниш желанието на сърцето им. Молим и ти за физическото изцеление на Мартин и да го срещнеш с правилното момиче, с което са на един дух. Пази го да не се отклони от истината и да замени Божия дъщеря с дъщеря на лукавия. Помогни му да знае, че ако си вземе и вярващо момиче, ще вземе дъщеря, Божия дъщеря. Молиме те за Рени, има дискова херния. Изцери я, Господи, мощен и силен си да я изцериш от тая дискова херния. Молиме те за Огнян, Петър, Люба и Ангел. Господи, води ги, ръководи ги, помагай им. В Твоите ръце ги оставяме. Молиме те, Господи, за сестра Верка. Има високо кръвно налягане, тя винаги е била редовна на нашите богослужения, но сега е възпрепятствана и затова те молиме, нормализирай кръвното налягане на сестра Верка, да бъде спокойна, да не би да се оплашила, там имаше нещо, някакъв пожар беше станал в дома им. Господи, молиме ти за Антон. Отново и отново те молиме за Антон. Изцери черния му дроб. Изцери бъбрека му. Изцери сърцето му, Господи. Молиме ти за Александър, Виктория, Александра, Виктория, Десислава. Да дойде мир между тях и да живеят в мир и радост. Амин. Господи, молиме ти и за другите сестри и братя и от този списък и от другия списък, ти ги знаеш, ние сме ги чели пред теб. Молиме ти за Виолета и брати Пенчо. Господи, и той е в големо отеснение за това, че е загубил баща си. Молиме ти за Виолета на брат Иван, братова дъщеря, доведи я до спасително покаяние. И издигаме всички дети и имена, които сме ги чели пред теб много пъти, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцериш. Който има нужда от изцерение, за изцерение. Който има нужда от благословение, за благословение. Който има нужда от работа, за работа. Господи, пази всички Твои люди, опази ни. И сега те молиме, Душе Святи, били между нас, били от човек на човек. Докосни се до сърцата ни, докосни се до умовете ни,
дойди с Твоята изцелителна сила и изцелявай и премахвай главоболия. И изцелявай очи. И изцелявай уши. И изцелявай трахеи. И изцелявай бели дробове. И изцелявай черни дробове. И изцелявай жлъчки. И изцелявай генитали. И изцелявай простати. И изцелявай кости. И изцелявай стави. И изцелявай сухожилия. И изцелявай мускули. И изцелявай кожни заболявания. Изцелявай туморни образования. И изцелявай всяка немощ сред Твоя народ. Молим Те, помилвай ни, благослови ни и цели ни. И ни изпълни с силата си, Душе Святи. Слава да бъде името Ти. Господи, сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и Царството му ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия, който Отца изхожда, когото се поклавиме и го славиме на равно с Отца и Сина и Твойто говорил чрез пророците една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, много са дрехите натрупани са тук. Моля Те за всички тия дрехи, да ги осветиш. Силата на Святия Дух да мине през тях. И когато бъдат облечени болести, зли, нечисти духове, напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молим Те, Господи, за Явор и Тошко. Молим Те да ги развърши, да ги освободиш от дух на никотин, от дух на алкохол,
и да ги освободиш и от дух на политически пристрастия. Освободи ги от тая партия. Развържи ги и пусти ги на свобода. В името лично. Молим и те, Господи, за тия, които са тежко болни, когато поставят тези дрехи върху телата им, изпълни ги със силата си, Душе Святи, изгори всяко сатанинско присъствие. Амин. Изцели ги напълно. И прослави името си в живота им. В името Исус. Амин. Ако има някой от църквата, който има желание, имела е паднала. Имела сестра имала е паднала и моли, ако има някой от сестрите, които са там около нея, дружба, да я посетят. Сестра Мара ще я помоля, ако иска да остане да поговорим за сестра ми. Сестра ми се оправя сега с проходилката. Да останеш после да поговорим, сестра Мара. Ако желаеш, нали, да й помогнеш нещо, там някой работи. Добре, да не бърза да си отива, да остане да поговорим. Ще се помолим и за сестра Емела, но ако има някой, молим и си сестри там да помогнат. Ние се молим, но какво да ви кажа? Нали, аз ви казах каква е ситуацията. Така ми се дава на мене, че не мога да се доближа там, тя нещо не изповяда нещо. Има нещо, което те да знам. Нали, била е член на партията, вземали си и партийния билет, както иде, след като е, може би като е повярвала. Но молим се, но Господ иска пълно отричане от този свят. Пълно освобождаване, говориме много пъти, очистване на домовете. Я виждаме, нали аз съм свидетел на сестри, които си не могат, години наред се мъчат, нещо става в дома и като си очистиха къщата им светна. Тук има една такава бележка. Искате ли да се променят нещата? Очистете си къщата от всякаква богохулна литература. Сега да се молим, аз обещах, но понеже имам два списъка за... Постоянно ми се обаждат, нали, по телефона, пиши мене в този списък, пиши брат ми, сестра ми, чичо ми, бъл. И забравих, някакъв мъж е в кома, да се молим за него и за изцерение, но искам да чуят тези негови роднини какво стана с Ерасим. 38 дни беше в кома, а баща му държи в дома си къщата шифъра на Леонардо. И шесто тук Леомел, от там брал. И му казвам, Стефане, изгори тия бухлуци, изфърли ги от къщата. Не, не, ние трябва да знаеме, какво мислят враговете на християнството. Не има нужда да знаеш хулите и клеветите. На 39-я ден брат Стефан взима, ето като иде и свидетелства, взима тия две книги, изнася ги вънка, запалва ги и от Пирогов му се обаждат. Синът е излезна от кома, ела да си го вземеш. Разбирате ли какво трябва да направи? Очистете домовете си, ви, брати си. Аз ви разбирам. Ма брат Петре, моля ти се, моли се за сина ми, моли се за чичо ми, моли се за Войчо ми, моля се. Обаче ако не очистите домовете си, няма да стане. Ако не се промените, няма да стане. Променете се, очистете домовете си от тия боклуци. Богохулни книги. Свети Йоан Кръщатски каза, една книга, в която няма нито една дума за Господ, е светска книга. Тя е светска книга, тя величае света. Не се чудете, че имате проблеми. А домовете са пълни с такива книги. И където и да отидем, не, не, аз всичко съм очистил. И ние знаем, сега и за сестра, да не казвам имена, че ми се сърдат. Всичко съм очистил. Отиваме там с Димчо, той взима една книга, вади от библиотеката.
вътре гнусни хули против Дева Мария. Ама гнусни. И това ти седи в апартамента. Ама аз не съм знаела. Еми, като не си знаела, погледай си, прегледайте си. Кажи, говори, брат. Зад напред, значи, като се молеше за дрехите, виждам една голяма удивителна. Удивителен знак. Въпросител. Не, удивителна. Четирска точка. Да, да, да. Ами предупреждение. Господ освещава тия дрехи, когато се излагат върху болните, говорете им, тия неща са осветени. Да благодарят на Бога, че показва милост към тях. Така, да могат. За тежката операция, брат Петре, да? Той е човек с тежка операция, там много тежко. Антон. Да. Виждам геврек. Така в полумрък. Така, геврек. Като тия, дето се, сега вече ги няма, какво е това? Ами не знам, не знам. Това е храна, все пак е храна. Обаче може би има. Нема ляпе, храна е. Това е по-сладена храна. За себе си мисля, че геврека това е един кръг. Брат Тодор, нали, Павлофан църква, смисля, че това е вечния живот. Не знам как е. Това е мое, от мене си така. Това са мои мисли. Аз кога виждам това казвам? Така. Варен ли беше геврек? Беше в нещо като в полумрак, а от тия са варените. Не е с тези посетки да ги правят. Тия вече ги почти ги няма. Обикновено. За брат Миро има едни такива уредби, на които това копчета за усилване е по формата на плазгач. Едни такъв плазгач виждам, така малко се движи към горната част, такъв плазгаз е. А за кого е това? За брат Мирослав. Мирослав, за Миро, да е това. И за документите, като се можеше, сестра Гинка ли беше представена? Гинка, да. Абе, буквата М и след това виждам, аз така му викам, магазина на брат Колю, Метро. Метро. Това е в младост при вас, дето е това магазин. М, Метро. Некой Метро да не го е загубил. Не знам. Той вадил там да плаща и да... Може да не е бил там, не знам. Това виждам това тази. Добре. Друг Иван. За Мартин. Първо да благодаря, че тази седмица Сатана се опита да ме атакува физически здравословно, но благодаря на Бога. И да благодаря за бременните жени, за които Господ се грижи и тези, които имат бебета, да ги отгледат като добри християни. За Мартин, за изцеление и за женитба, значи първо виждам един бял ком, тези каляските, сега вече са на автомобили, но има и каляски, кралски каляски с четворка коне. И виждам един такъв ком от каляската. Значи ще има свата. Сила явно има. Ще има сила. За човека, който има проблеми, ще бъде опериран, чувам тик-така с часовник. Нормално си тик-така с часовник. Има, може би има време. Така за Мирослав. Виждам един мъж като алпинист, явно, защото се катери по много почти отвесен връх, но е с обезопасително въже. Ами да застава повече на молитва. Повече. По-малко приказки, повече молитва. Повече да говори на Бога. А и ние трябва да се молим, разбира се. Така и за Мартин пак е нови ден и след това се появи. Един свещеник говори от Амвон. За списъка с многото имена, излетя голямо ято гълъби. Вярвайте, че макар и да не сме ги споменали всички имена, Господ ги знае. По-добре от нас. И гълъбите са отнесли молитви. За това, че Исус присъства на събранието, го виждам така може би една глава по-висок от всички нас и полага ръце върху главите между радиците и се моли. И за дрехите, един свещеник, само че е прав така и с някаква бяла одежда, така е сложил ръце и се моли.
за дрехите. Дръхните и освен са... това свири тържествена музика. Осветели, вярвайте. Бог да ви благослови. Има ли друг някой? Ако няма, да завършим. За Пенчо. Нали в началото започна с едно име Пенчо. Пенчо, да. Да. Една чаша, много светло стъкло, такова като изкрящо стъкло, обаче вътре пълна с черен дим. Черен дим. Вътре чаша. Ами Пенчо, аз не знам, нали, тя се обажда, сестра му ли беше, да не би да пуши. Това черен дим, ние се молиме, молихме си тук за Явор, за Тошко, Бог да ги освободи от цигарите, да ги освободи от алкохола. Може да това да е, може. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.